Добър вечер! Вие сте с Държавата днес. Аз съм Анелия Долева. С малко повече от 58% от гласувалите чрез СМС и Димитър Димитров е победител в първия ден от предаването Политическа академия по телевизия Алфа. Така той автоматично се класира за финалния етап на надпреварата, който ще се проведе на 21 април. Вижте кратко видео от неговото участие в понеделник. Ту ние загубихме един огромен пазар, който е руския пазар. И точно тази цел ще бъде, ако успея да спечеля вота на публиката, да сближа до някъде Европейския съюз и Русия, да, се, да може да се отворят отношенията, защото реално България губи от това нещо. Сега губиме както от загуба на туристи, загуба на а, продукция. Всичко това рефлектира и върху благосъстоянието на българи. Точно в 18.30 часа очаквайте новия епизод на Политическа академия. Главната ми заслуга от провеждането на телевизионното предаване Политическа академия ще бъде да освободя младите хора, които се явяват на касти и гълцковаността, страха и притеснението. Каквото и да правиш в живота, трябва да имаш смелостта да го направиш. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидаров в интервю за Вестник 24 часа. На въпрос дали политическа академия е по-дългосрочен проект и дали идеята може да прерасне в нещо повече и след изборите, Волен Сидоров поясни, че след това има готовност да направи и фундация, която да се занимава с подпомагане на млади хора и таланти, такива, които могат да допринесат за по-доброто бъдеще на България. С този нов телевизионен формат аз искам да събудим импулс, именно в младите, да разберат, че всичко зависи от тях, Каквото и да правиш живота, ако нямаш вяра в себе си, ако нямаш вяра в нещо, във више, и не си сигурен, че трябва да правиш нещо, ти си просто една пасивна частица, която може да бъде манипулирана и използвана, продължи още лидерът на атака. Той поясни, че основната му задача е да раздвижи мисленето на младото поколение да ги накара да мислят. Така че във всяка една ситуация да имат рефлекс и да могат да преценяват. Относно предстоящите евроизбори, Сидров заяви, че ако Герб не направи по-голям резултат от БСП, това ще породи веднага претенции за предсрочни избори, главно при левицата. Според Сидров Герб ще направи по-добър резултат от БСП, въпреки изравнените сили на двете партии, според социолозите тъй като партията на Борисов има много повече структури в местната власт. Волен Сидоров посочи, че и без Светан Цветанов герб ще направят избори. Единственият негатив, който вижда председателят на парламентарната група на Обединени патриоти е присъствието на Александър Юрданов в листата на герб, което може да снижи техния резултат, защото по думите на лидера на атака, Юрданов е натоварен с прекалено много история в политиката и с негативни прояви. В края на интервюто за Вестник 24 часа Сидоров заяви, че СДС можеха да излъчат по-млад, и по-ненатоварен с историята човек. Седем броя автомати Калашников и заглушители, пистолет Макаров, картечен пистолет, пет броя карабини, ловни пушки, боеприпаси и части за автомати. Това е резултатът от последната операция на ГД Боб в Казанлък. Арсеналът е задържан заедно с шестима души, престъпна група, която се занимава и с браконьерство. Подробности за спецакцията на ГДБОП и специализираната прокуратура разкри изпълняващия длъжността ръководител на спецпрокуратурата Димитър Петров. В неделя спецслужбите проведоха акция в Казанлък и околностите на града срещу нелегалното съхранение и търговия с оръжие. Информацията за престъпната група е поступила в края на лятото миналата година. Групата е имала за цел производство, търговия и съхраняване на оръжия без разрешение. Служител на завода Арсенал в Казанлък е бил Част от групата. Той е знасил множество части за оръжия. Бил е с ниски доходи и се опитвал да осъществява контакти с други служители, за да си набави различни компоненти за сглобяването на оръжията. Оръжията са се сглобявали по поръчка на клиент. Били са с най-различна цена и парите са давани предварително. Няма данни за съпричастност към някакви терористични организации. Автоматите са били с заглушители и са търсени предимно от браконьери, занимаващи се с незаконен лов на територията на общината. Прокурор Петров допълни, че въпреки правените проверки от службата КОС се касае за ниско ниво на контрол в завода. Престъпната група е хваната в момента на сделка, като част от парите са намерени в другите членове на групата и са били белязани. В началото на декември месец миналата година в област Стара Загора служители на да иззеха 17 автомата Калашников, 15 пистолета Макаров и 12 цеви за същия пистолет. Оръжието бе открито в гараж в София. Тогава бе разпоредена и пълна проверка на завода Арсенал. Пътна за такса за камионите с тегло от 3,5 до 12 тона да бъде 10 стотинки на километър, предлага Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Започват разговори с превозвачите. За по-тежките автомобили от ведомството предлагат по-висока цена над 78 стотинки на километър, съобщи Иордан Арабаджиев от Съюза на международните превозвачи. Според него, приемането на тези такси ще окаже влияние върху инфлационните процеси и ще доведе до поскъпването на стоките за крайния потребител. Според прогнозата, хранителните стоки ще поскъпнат средно с 2% след въвеждането на тол таксите от 16 август. Регионалният министр Петя Аврамова че най-малко ще е увеличението при цените на месото с 0,22%, а най-голямо при безалкохолните и минералната вода с 3,89%. Билетите за автобус пък ще се увеличат в зависимост от разстоянието от 1,6% до 8,7%. Единственото намаление е от София до Перник с 1,6 на 100%. От София до Бургас, например, където движението по платен път е 90%, поскъпването е с 4,4%. Пътната полиция започва масирани проверки по пътищата в цялата страна. Целта е да се ограничат жертвите на пътя и да се намали скоростта, с която се движат шофьорите. Акцията ще продължи през следващите 24 часа. КАТ е в готовност да използва целия си ресурс, съобщават от пътна полиция. Към водачите се отправя предупреждение, че всички налични мобилни камери вече са на пътя, а проверяващите ще бъдат безкомпромисни към нарушителите. Медиите могат да откажат да изтрият информация от интернет сайтовете си, когато тя се отнася за обществено опасни хора и престъпници. До това заключение стига в своето становище Комисията за защита на личните данни, след поредица сигнали от издатели, че осъжданият ДМВ е поискал публикации за негова присъда да бъдат изтрити. Той се позовава на така нареченото право да бъдеш забравен, което е предвидено в Европейския регламент за защита на личните данни и Българския закон за защита на личните данни. Правото да бъдеш забравен бе въведено в Европейския регламент през 2016 година и дава възможност всеки гражданин да поиска от интернет да бъде изтрита информация за него. То обаче не е абсолютно право, казва в становището си Комисията за защита на личните данни, подписано от председателя Ивен Цеслав Караджов и членове Цветелин Софрониев и Веселин Целков. Становището е било прието в средата на миналата седмица. Изтриването на публикации може да бъде отказано, когато личните данни са обработени за журналистически цели и освен това се нарушава правото на свободата на информацията, казва още комисията. Тези изключения са предвидени както в Европейския регламент от 2016-679, станал известен под абревиатурата GDPR, така и в Българския закон за за защита на личните данни. Медиите и в частност журналистите са призвани да осигуряват прозрачност и информираност на гражданите, като по този начин способстват за защитата на обществения интерес. В конкретния случай на лице основание за отказ на предявеното право на изтриване на лични данни поради факта, че обработването им е необходимо за упражняване на правото на свобода на изразяване и правото на информация и не на последно място за изпълнението на задача от обществен интерес, която обославя необходимостта от информиране на обществото както за извършените престъпления, така и за личността на извършителя предвид неговата завишена обществена опасност, гласи едно от заключенията по жалбите на медиите, което е написала Комисията за защита на личните данни. Един от мъчителите на 94-годишната Емилия Бузова е на път да се отърве с полека присъда заради пропуски в разследването. С присъда, но не и за причиняването на смърта на възрастната жена, приключи на втора инстанция процеса срещу обвинения. В мотивите си Софийският апелативен съд отправи изключително остра критика към разследващите за начина по който са подходили към разследването и който не е позволил да стане ясно кой е извършителят на престъплението. На първа инстанция Петър Петров получи 22 години лишаване от свобода за това, че през октомври 2015 година е проникнал в дома на възрастната жена във Видин и е нанесал толкова жесток побой, че по-късно тя е починала. Петров бил задържан с полицейска мярка за 24 часа и след това освободен поради липса на доказателства. Случият бе огласен от близки на пострадалата, които призоваха полицията да си свърши работата. Магистратите са категорични, че органите на досъдебното производство не са провели адекватно във времето и законосообразно първоначално разследване, като задържаните още в деня на побоя лица не са били освидетелствани, не са били взети проби от тях, а междувременно не са разпитали и Бузова при живе, макар че тя е била в състояние да говори за случилото се в продължение на поне 5 дни. Освен това, намаляването на присъдата на Петров става причина да отпадне и гражданския иск. Решението може да бъде обжалвано пред Върховния касационен Съд. Оправданият за побоя на жената от Видим Петър Петров по настояще е в затвора във Враца. Той е с много други присъди, включително условни, които сега са събрани с дадената му за кражбите от дома на покойната Емилия Бузова. Останалите двама задържани за побоя, мъж и жена, са с неостановен адрес. Недекларирани 130 хиляди евро откриха служители на митнически пункт Капитан Андреево. Контрабандната валута с левова равностойност над 250 хиляди лева е била укрита на дъното на две коти с бисквити и в подлакъник на лек автомобил, съобщават от агенция Митници. Недекларирани 130 хиляди евро откриха служители на митническия пункт капитан Андреево. Контрабандната валута с левова равностойност над 250 хиляди лева е била укрита на дъното на две кутии с бисквити и в подлакътник на лек автомобил съобщават от агенция Митници. Колата с българска регистрация е пристигнала на митнически пункт капитан Андреево на 28 март, късно през нощта от Турция за България. Въпреки, че шофьорът и пътникът недекларирали ценности или акцизни стоки, влизащия в страната автомобил е отклонен за митническа проверка. Служителите открили 100 000 евро в различни купюри от 50, 100 и 500 евро, укрити на дъното на две кутии с бисквити. Други 30 000 евро са открити в подлакътник на автомобила. Цялата сума недекларирана валута е била собственост на пътника в автомобила. Турски гражданин, пребиваващ дългосрочно в България. Недекларираната валута от общо 130 000 евро е иззета. По случая е образувано наказателно производство по член 251 али не е първа от Наказателния кодекс, което се провежда от разследващ митнически инспектор под надзора на Районна прокуратура Свиленград. Към международните новини, Британският парламент отново отхвърли всички предложени варианти по Брекзит. Депутатите гласуваха и четирите внесени предложения, но нито едно от тях не събра мнозинство, предаде BBC. Според едното предложение, на което не достигнаха само три гласа, Великобритания трябваше да напусне Европейския съюз, но да остане в Митническия съюз. То получи подкрепа на 273 депутати срещу 276. Според друго предложение страната трябваше да остане в Европейския пазар. За него гласуваха 261 депутати срещу 282. Останалите два варианта предвиждаха повторен референдум и. Дори отмяна на Брекзит. Предложението за нов референдум събра най-много гласове за 280, но против него се обявиха 292 депутати и така не му достигнаха 12 гласа, за да има необходимото мнозинство. Гласовете за отмяна на Брекзит бяха 191 срещу 292. Гласуванията представляваха своеобразен втори кръг на обсъжданията, които започнаха миналата седмица. Тогава депутатите гласуваха по 8 предложения като никой от тях не получи мнозинство. Гласуванията в парламента имат консултативен характер. Те не задължават правителството да изпълни решението на депутатите, ако такова бъде взето. Сега Тереза Мей трябва до 12 април да поиска от Европейския съюз по-дълга отсрочка за да промени курса или Великобритания да напусне безделка, посочва BBC. Избирателната активност на президентските избори в Украина практически съвпада с резултатите от гласуването през 2010 година, което не е прилича на реални показатели, заяви бившият ръководител на Централната избирателна комисия на страната Михаил Хендовски. Охендовски отбелязва, че няколко милиона украински граждани са напуснали страната като беженци или по работа. Тенденцията на избирателната активност може да доведе до факта, че всички украински избиратели без изключение са гласували, което е нереалистично, подчерта бившия ръководител на ЦИК на Украина. Много съм скептичен по отношение на тази избирателна активност. Според мен не може да има такъв справедлив ход, заяви той. Охендовски смята, че по този начин избирателните комисии създават резерв. Така че по-късно с този резерв от гласоподаватели, които уж са гласували, ще се изпълни една или друга задача. На избирателна секция в Киевска област бяха открити подписани протоколи още преди края на президентските избори. Съгласно закона, протоколът се подписва от членовете на избирателната комисия и се заверява с печат на избирателната комисия само след приключване на изборите и последното заседание на избирателната комисия. Наблюдателите на президентските избори са регистрирани. Или голям брой от така наречените протестни гласове с увреждане на бюлетините заяви Алексей Кошел, генерален директор на комитета на избирателите на Украина. Наблюдателите от комитета на избирателите на Украина регистрираха голям брой от така наречените протестни гласове. Овреждане на бюлетините, неподходящи етикети и маркировки на бюлетините и други подобни, заяви Кошел. Според последните данни на ЦИК на Украина, лидерът на президентската надпревара в Украина е кандидатът от партията Слуга на народа. Владимир Зеленски е подкрепен от 29,79% от избирателите. На второ място е сегашният президент на Украина Петро Порошенко с резултат от 16,72%. Ръководителят на партия Баткивщина Юлия Тимошенко затваря челната тройка с 13,65%. Юрий Бойко бе подкрепен от 11,45% от избирателите. Външните министри на страните членки на северно алианс ще обсъдят разширяването на военното присъствие на НАТО в Черно море по време на среща в Съединените щати. Това съобщават руските медии, цитирайки постоянния представител на САЩ в организацията Кей Бейли Хъчисън. Ще обсъдим какво още можем да направим в Черно море, включително увеличаването на присъствието на кораби на НАТО, разширяване на наблюдението, уточнява Хъчисън. Отбелязва се, че преговорите ще се състоят във Вашингтон на 3 и 4 април. По-рано бе съобщено за пристигането в пристанището на украинския град Одеса на фрегати на военноморските сили на Канада и Испания. НАТО не умира, както погрешно смятат някои анализатори. НАТО просто е зомби периодично реанимирано чрез различни методи и обикновенно водомагия. Това изтъква в своя анализ Дъглас Магрегър за американското издание за геополитически анализи. Днеша на интерес. И все пак реанимацията има своите граници, стъква авторът и настоява, че дори зомбитата накрая умират. След като Грузия, малката кавказска страна, която е разположена между Русия, Турция и Иран, лобира здраво да стане най-новия член на НАТО, е полезно да се разбере защо. След като животът на НАТО изтече със смърта на съветската заплаха, сенатор Ричард Лугар беше сред първите, които през 1993 г. стигнаха до заключението, че НАТО трябва да излезе извън територията или извън бизнеса. Това се оказа мощна водомагия, която в край на краищата се превърна във водена от САЩ военна интервенция на НАТО на Балканите, където НАТО се стремеше да разшири демокрацията в Босна и Херцеговина и Косово между 1994, и 1994 1999 година пише Макгрегор. Реанимацията получи голям тласък от програмата на НАТО от 1994 година Партньорство за мир. Вътрешната американска политика също изигра своята роля. Бил Клинтон се обяви за разширяване на НАТО по време на кампанията си за преизбиране през октомври 1996 година. През 90-те години руската заплаха не съществуваше и нямаше причина да се предполага, че ще се завърне, като се има предвид ненаситния апетит за пари в Конгреса, военно-промишления комплекс на САЩ беше очевидно заинтересован от разширяването на НАТО и намери начини да се застъпи за него. Продажбите на оръжия за източноевропейските страни, поканени да се присъединят към НАТО, обещаваха огромни печалби. Брус Джаксън, вице-президент на американския оръжен гигант Локхид Мартин, между 1993 и 2002 година създаде комисия за разширяване на НАТО и използва дарения от компании и от военно промишления комплекс за лобиране в Конгреса за разширяване на НАТО. След 2001 година почти всичко можеше да бъде и се характеризираше като екзистенциална заплаха за американския народ, исламския тероризъм или глобалния халифат. Китай, Иран, Венецуела, Куба. А към 2012 година възраждащата се Русия. Скъсването на единствения договор между Съединените щати и Русия за контрол на въоръженията, ограничаващ разполагането на ядрени оръжия, ще направи по-трудно за всяка от страните да прецени намеренията на другата, давайки на двете страни стимули за увеличение на техните ядрени арсенали. Това твърди ново проучване, цитирано от Reuters. Изтичането на договора Нов Старт за съкръщаването на стратегическите нападателни оръжия също така може да подкопае доверието в договора за неразпространение на ядрените оръжия, който призовава ядрените държави като САЩ и Русия да работят за ядрено разоръжаване, както и за повлияване на ядрената позиция на Китай, която исторически е за здържане. Проучването изготвено от неправителствената изследователска група CNA Corp е най-изчерпателното изследване до сега на последствията от смъртта на Нов Старт. То се обявява за удължаване на договора от 2011 година, който изтича през февруари 2021 година, но може да бъде удължен с 5 години, ако и двете страни са съгласни. Администрацията на американския президент Доналд Тръмп обмисля дали да удължи договора, който Тръмп нахока като лошо споразумение, а неговия съветник по националната сигурност Джон Болтън отдавна му се противопоставя. Русия заяви, че е готова да удължи нов старт, но първо иска да обсъди нарушенията от страна на САЩ. Тръмп каза, че Вашингтон ще се оттегли през лятото от друг договор за въоръженията. Този от 1987 година за ликвидиране на ракетите със среден и малък обсек. Ако Москва не прекрати предполагаеми нарушения, което води до обтягане на отношенията между двете страни. Русия отрича да нарушава договора за ракетите. Договорът Нов Старт изисква от САЩ и Русия да съкратят своите стратегически ядрени бойни глави до не повече от 1550 броя. Най-ни Иското ниво от десетилетия и да ограничат системите за доставка на земни ракети, както и базирани на подводници и ядрени бомбардировачи. Също така, той включва широки мерки за прозрачност, които изискват всяка страна да разреши на другата страна да извършва 10 инспекции на стратегически ядрени бази всяка година, да дава 48 часово предизвестие преди новите ракети, обхванати от договора, да напуснат производствените им фабрики и да предоставя уведомления преди изстрелването на. Балистични ракети. И двете страни също така трябва да обменят данни, обявяващи разгърнатите им стратегически ядрени бойни глави, транспортни средства и установки, както и разбивки на броя на всяка от тях, разположени в отделни бази. Всичко това ще приключи, ако договорът изтече. Нито една от страните няма да има същата степен на доверие в способността си да оценява точните нива на бойните глави на другата, пише Винс Манзо от CAN. Корп в проучването, допълвайки най-лошия сценарий също така е по-вероятен в резултат на това. Увеличената непрозрачност между американските и руските стратегически ядрени сили ще се разгърне в по-широкия контекст на нарастващо недоверие и разминаващи се възприятия за стратегия и намерения. Другата жертва на изтичането на договора може да бъде глобалното неразпространение на ядрени оръжия. Макар, че беше невъзможно да се предскаже как Китай, който се смята, че разполага с около 280 ядрени бойни глави, ще реагира на изтичането на нов старт, проучването цитира факти, които биха могли да накарат Пекин да увеличи ядрения си капацитет. Без договор, ограничаващ американските и руските ядрени сили, Китай може да надцени своя ядрен арсенал. Неограничените сили на САЩ и Русия също така могат да засилят гласовете в Китай, които разглеждат големия ядрен арсенал като символично важен, както и у нези, които вече защитават повече ядрени оръжия. Германия и Франция съвместно поеха председателството на съвета за сигурност на ООН, информира Дойче Веле. Германия е непостоянен член на съвета. От началото на този месец поема управлението на органа като част от двойно председателство с Франция. Френската република е постоянен член на съвета за сигурност на ООН, докато Германия е избрана за две години като непостоянен член от 2019 до 2020. Франция беше председател през марта, Германия поема ръководството на съвета за сигурност на ООН през този месец. Като символ на сътрудничеството им, двете държави решиха да организират първото двойно председателство. Това по-тясно сътрудничество между Париж и Берлин е част от Ахенския договор. В дневния ред на двете държави влизат точки като предотвратяване на кризи в Африка, борбата с търговията на леки оръжия на Балканите и други. Германия води кампания за получаване на постоянно място в съвета за сигурност на ОНЕ от Обединението на страната през 1990 година. С наскоро подписания Ахенски договор Германия и Франция се ангажират да работят за реформиране на ОНЕ и осигуряване на постоянно място на Берлин в съвета за сигурност на ОНЕ. Така завършва и днешната емисия. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. Не пропускайте и вторият епизод от Политическия проект на телевизия Алфа Политическа академия Випуска 2019. От мен и целият екип. Спокойна вечер!